Вижте ги тези хора, забележете ги. Това са хората, които са тежко въоръжени и после искам да ви покажа друго нещо. Тези хора са имали 2 пистолета и една пушка, които са намерили разследващите полицаи. То първо ДАН са отишли там, трябва да зададем и този въпрос. Тези хора казват, че са паравоенна организация с 2 пистолета и една пушка. Веднага излезе и полковник Марков при Ивелин Николов и казва, че трябва да се забранят всички зелени организации. Да. Всички организации, които имат дронове или нещо друго, ще ви кажа защо. Уплашиха се от хората, които ще пазят изборите. И това нищо чудно да е екзекуция поръчано от Борисов и от Пеевски. Но, вие знаете, те са майстори в това. Искам тук да ви покажа другите клипове, където казват за паравоенни организации, как медиите не казват нещо. Сега да пуснем джиповете, за да може да направим една асоциация. Счетоводител, адвокат. Ето, сега, нека да видим тези джипове. Вижте, това са джипове на група, организирана, която отива в Буковлък да се бие с друга група, купувачи на гласове. Вижте ги какви джипове. И те казват, ние идваме направо да стреляме. Сега, това ми прилича на военна колона. Скъпи, и да пуснем втория клип, да ги видите какви хора са. Това са назобани хора, нека да ги видим. Вижте едните и другите. Разликата между счетоводителите, културните хора и ги вижте тези, които калашниците или как са, отиват, ще стрелят директно в Буковлък. Виждате ги? Да. Тук има ММА бойци, боксери, които са, гаврят се с тях. И сега, нека да пуснем от Буковлък пак кадрите, снимките, за да видите там каква армия се е събрала и полицията ги охранява. Това кога са правени? Това беше миналата седмица или по-миналата. Има едни снимки, които бях пуснал, да ги пуснат и тях, не тези видеа, а снимките, за да видите, че имаме организация на... Ето ги, вижте, тук са 700-800 човека. За какво се бият? Другите... Вижте защо. Купувачи на гласове. Хора, които са престъпни организации. Но чакайте, те още не са обявени изборите. Вижте, те не са обявени, но те от сега почват да показват. Ние тръгнахме и казахме, че с дронове и с хора ще направим всичкото, което е в Пазарджик. Веднага те направиха това нещо в Буковлък като демонстрация, за да покажат срещу кои са... срещу кои ще се изправим. Показните убийства, за да могат да вземат на всеки един оръжието. Защото вижте, невъоръжен човек как да отиде тук? Тук палят гуми, въртяха, виждате, пожари правят навсякъде, въртят с колите и полицаите ги охраняват и не дават на хората да снимат. Има хора от село Буковлък, които са искали да снимат, полицаите казват, че ще ги вкарат в затвора. Добре. Защо тези паравоенни организации не ги забраним? Защо наркодилърите не искаме да забраним? Защо не искаме да забраним наркодилърите, които разпространяват до училищата, господин Колев? Отиваме с вас и ги виждаме. Да. А отиват и изкарват едни културни хора, че били паравоенна организация, полковник Марков ще ходи и всякакви журналисти ще ходят да се упражняват. Днеска ми се обадиха от БНР и ми казват, може ли с Дарин Георгиев да говорят, защото да им разкажал за паравоенните организации, той знаел повече. Казвам, какви паравоенни организации? Тези хора имат 2 пистолета и една пушка. Няма нищо общо да трима, тези 3 човека с паравоенни.